Здравейте хора, тя е моята най-добра приятел. Да. И тя ще снима такова видео. Да. Да, това ми е легото. Да. Може Дразерите брати. Еми понякога да. А понякога? Понякога не. О, вижте колко ми е сладко котичо. О, до. Ето си месенци. О, Това е моето. А кой ти пука, че е твоето? Кой пука, че е твоето? Ето се знае, че е моето, ма не го подарявай. Подарям ти го, ете. Това е Angry. Нимана. Уи. Бей! Ева, вижте пък. До. Подари ето тази приятелка. Един много хубав герман. Ето, тя има същия, който имаше два и тя ми каза, че единия ми го подарява. Кака ми мачкаш? Това е Angry Димана. Вижте, имам си. И чакай, я ще го показвай го. Не, дръж го. Не, дръж това. Не дръж го. Казвай го. Да! Айде, пак. Не. Не, моля те. Не. Как може да ми го кажеш? Бъл там, който не работи. Този тефтер пише за Зоди. Прочети сега за лъв. Добре. Този тефтер има Зоди. И сега можете да чуете, а вие пишете в коментарите коя е вашата зодия. Да, на мене лъв.